Добро утро с новините в петък. 1595 нови случаи на коронавирус за денонощи отчита един информационен портал. Направени са 9038 теста. Това означава, че 18% от изследваните са заразени. Активните случаи са над 16 000, а в болница са настанени 1792. Излекуваните са 235 има, още 16 души са починали. Най-много случаи са регистрирани в София и в Пловдив. Отнес влиза в сила заповедта на министъра на здравеопазването за намаляване на разрешения капацитет на заведенията за клиенти с 50%. След срещата на Асоциацията на заведенията със здравния министър беше решено от полунощ дискотеките и нощните заведения на открито и закрито да осигурят за един човек 2 квадратни метра, за да има дистанция между хората. От Асоциацията обясниха, че са готови на компромиси, стига да няма затваряне на заведения. Във вторник отново ще се обсъди има ли нужда от допълнителни мерки. 106-та вечер на антиправителствени протести в София премина без напрежение. Протестиращите се събраха на площад Независимост. Исканията им остават без промяна. Оставка на правителството, на главния прокурор, машинно и електронно гласуване, реформа в съдебната система. Към протеста се присъединиха и студенти, които първо блокираха движението на кръстовището пред ректората. След това се отправиха към площад Независимост, за да се присъединят към демонстрантите и по този начин да заявят подкрепата си към исканията на недоволните от управлението на правителството. Малко след 21 часа протестиращите се отправиха на шествие към сградата на Министерството на финансите, където хвърляха яйца. Шествието продължи до Орлов мост. Председателят на парламента Цвета Караянчева покани европейските институции да изпратят наблюдатели, които да проследят всички етапи от протичането на парламентарните избори в България до година. Официални писма с покана са изпратени до председателите на Европейската комисия, на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, на Европейската комисия за демокрация чрез право и на групата на държавите, борещи се срещу корупцията. Решението си да изпрати покани до европейските институции, председателя на Народното събрание, мотивира с зачестилите спекулации относно честността на изборния процес у нас. И към новините от Съединените щати, където завърши финалният предизборен дебат между претендентите за Белия дом преди президентските избори на 3 ноември. Както се очакваше, Доналд Тръмп и Джо Байден сблъскаха позициите си по темата за коронавируса. Тръмп защити и действията си за справяне с кризата и заяви, че е спасил животи. От своя страна, Байден обвини опонента си, че е подценил риска и отказа да поеме отговорност. Спор имаше и по въпроса за бизнес интересите на сина на Байден, Хънтър. Вторият пряк телевизионен сблъсък между Тръмп и Байден се състоя в Нашвил, щата Тенеси. Форматът беше подобен, като на първия дебат с общо времетраяне 90 минути и 6 основни теми, включително COVID-19. На всяка тема бяха отделени по 15 минути, а модераторът предоставяше по 2 минути на кандидатите за отговор. За разлика от предишния дебат, когато участниците непрекъснато се прекъсваха, този път микрофонът беше изключван след определеното по регламент време за отговор. Модератор на дебата беше журналистът от NBC Кристин Уелкър. Същият този човек ви каза, че всичко ще отмине до Великден. После ви каза да не се тревожите, защото ще приключи през лятото. Сега навлизаме в мрачна, тъмна зима, а той няма ясен план. Не е ясно дали ще има налична ваксина до лятото на следващата година, която да е достъпна за повечето американци. Учим се да живеем с вируса, нямаме избор. Не можем да се заключим както Джо прави. Той има тази способност да се затваря. Трябва да се съвземем, не можем да затворим нацията. Нужно е да отворим училищата. Не можем да затворим нацията. В противен случай няма да я имаме.
От утре Малта изисква за пристигащите от България да предоставят отрицателен резултат от PCR-тест, направен до 72 часа преди влизането в страната. Пътници, които не представят удостоверения документ за отрицателен резултат от PCR-изследване при пристигането си, може да бъдат приканани да се подложат на тест на международното летище на Малта или да бъдат поставени под 14-дневна карантина. Гърция стана поредната европейска страна, която наложи вечерен час в опит да овладее разпространението на коронавируса. Ограничението започва 30 минути след полунощ и продължава до 5 сутринта. Вече 2/3 от населението на Франция също трябва да спазва подобно ограничение. Заповед за вечерен час има и в Северна Италия, за Милано и за района на Ломбардия. Ирландия стана първата страна в Европа, която наложи пълна карантина. Германия, Дания, Португалия и Италия регистрираха рекордно увеличение на новите случаи за денонощие. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на Българската национална телевизия. А какво време ни очаква през почивните дни? Ще се задържи ли хубавото време? Ще разберем сега от Павлета Терзийска. Добро утро! Добро утро! Да, както днес, така и утре, през по-голямата част от деня, времето ще бъде предимно слънчево и с по-приятни температури, сравнително високи като за края на месец октомври, но през нощта срещу неделя ще започнат и валежи, но къде ще завали най-напред? Вижте сега в прогнозата за времето.